Здравейте, казвам се Милица Миланова. Здравейте, казвам се Таня Герова. Заедно с Таня Герова управляваме агенция за недвижими имоти Авангард ИМО. Агенцията е специализирана в посредничеството при покупко-продажба на недвижими имоти в град Варна. Относно продажбата на имоти, разработваме специален маркетингов план за продажба на недвижим имот, който гарантира бързото продаване на имота на максимално добра пазарна цена. А за всеки купувач правим специализиран анализ, в който сравняваме офертите, тяхната доходност и пълните разходи по сделката. Абонирайте се за нашия TikTok канал и ще гледате интересни видеа на недвижими имоти в град Варна. Също така за желаящи да се занимават с недвижими имоти или пък за брокери, които вече се занимават с недвижими имоти, съвсем скоро стартираме поредица от полезни видеа.